Още от сутринта девическото училище хвана да се пълни с ученички, натрупени и натъкнени от майките си като пеперутки. Народът занавлиза в училище, както е обичаят, за да види годишния изпит. Прекрасни венци отличваха вратите, прозорците и катедрата, а образът на Кирил и Методий погледваше из великолепно кражило от трендафили и росни цветя. Рада свенливо нареждаше ученичките на чиновете и им даваше някакви наставления. Изпитът започна. Поради какви фатални причини българското царство отслабва и то бива подчинено на гръцкия цар? Да си иде. Друга. От кое време Преслав постигна столица на българското царство? Доста небрежно е преподавано. Да си иде. Друга. Кой български владетел пренесе царската столица в Преслав? Царската столица в Преслав пренесе цар Самуил. Кой български владетел пръв прие християнската вяра, нарече себе си Михаил и по негова светъл пример българите станаха християни? Господине, нямам честа да ви зная, но вашите въпроси ми ясно далече биха затруднили ученици от 5 клас. Госпожице, може ли? Да излезе първото изпитаните. Анти, излез. Анти, кога българите паднаха под гръцко робство? При цар Самуил той е бил много силен цар, но 30 години непрестанно бил в гърците, имал мораторий за вярата и българското царство отслабно. Браво, Анти, седни си. Да излезе второто изпитание. Стойне, излез. Стойне, кажи ми за цар Крум. Цар Крум със своята мъдрост и многачество стойно разширява българската държава и наредил в нея добри закони. Браво, Стойне, седни си. Види се добре преподавано. Да изпитаме още някой деца. Аз! Райно, я ми кажи, при кой български цар българите станаха християни? Покръстиха се. Цар Борис покръстил българите. Браво, Райне. Сега ми кажи, кой е изнамерил нашата азбука? Нашето А, Б, Райне. Кой го е написал? Браво, Райно. Да си жива и здрава, Райно. Бог да ти е здраве и ти да станеш истинска царица. Господине, изпитайте и наша съпка. Съпка, излез. Кой български цар освободи българите от гръцко робство? Турско робство. Съпке, стой ти кажи татовото. От гръцко робство кой не освободи, а от турско робство няма кой. От гръцко робство освободи българите цар Асен, а от турско робство ще ни освободи цар Александър от Русия. Господа, тук се пръскат революционни идеи против държавата и негово величество султан. Аз не мога да остана тук повече. Аз изляза. Господин Огнянов, благодаря ви за мен и моите търговци. Няма да забравя тази. Госпожице, аз съм бил също учител и ви влязох в положение.